За тунела по Чипка не съм казал, че няма се строи. Не, нещо но условно. Това, но това, което казах, и ако искате, ще го повторя много точно, изпълнена е обхода на Габрово, който е изпълнен с по една лента. Тунела по Чипка също е една лента. Естествено, че той най-вероятно ще наложи да бъде построен, защото е тръгнал да бъде планиран, но твърда, че е планиран лошо и неправилно, заради това, че е по една лента в двете посоки. Освен това, което казах, и ще го повторя отново, че основното трасе, което от Русе към Маказа, то минава през прохода на Републиката. Тоест, в частта на Стара Загора би трябвало да има още една магистрала, която да слезе от прохода на Републиката и да пресече магистрала Тракия и магистрала Марица. Тоест, това е изключително важно трасе и аз бих казал, че това трасе е много, може би, изключително важно отношение, включително за Стара Загора, защото си представете, че в тази област ще имаме, няма да имаме две магистрали, ще имаме три, които ще се пресичат, което, разбира се, икономически ще е изключително добро за района. Така че проблема на тунела по Чипка не е специално за Стара Загора, няма проблем, но аз естествено ви отговорих на въпроса. Магистрала от към прохода на Републиката. От към прохода на Републиката, да. И е изключително важно, още повече знаете, че вече сме одобрили като подробен устройствен план два етапа от нея до обхода на Бяла. И в момента това, което съм направил, съм възложил да се започне пълното проектиране на цялата магистрала до Маказа.